мащабния документ, който организацията представя пред българските си партньори и пред българска публика. Надяваме се да ви бъде интересно това, което имаме да ви кажем. Накратко ще се опитаме да представим акцентите през тази година. Целият доклад можете да намерите вече на уебсайта на организацията. Резюме, надявам се, сте си взели с маркирани основните акценти в отделните глави. Как ще протече днешното представяне? Първо, председателя на организацията Красимир Кънев ще направи кратко резюме. След това сме подготвили няколко основни акцента, които избрахме от доклада тази година. Радослав Стоянов, който е експерт в БХК и е до мен, ще говори за правата на жените и тяхното състояние през 2018. Адвокат Адела Качунова, директор на програмата за правна защита, ще ви представи състоянието на правото на зачитане на личния и семейния живот. И Антоанета Ненкова, експерт, ще говори за правата на хората с психични разстройства, настанени в институции. Нека започваме, господин Кънев. Благодаря. Добър ден и от мен на нашата традиционна пресконференция, на която представяме нашия годишен доклад за състоянието на правата на човека. Бих искал да отбележа, че като цяло за 2018 година ние днес имаме да съобщим много малко положителни новини, но пък за сметка на това доста негативи. Това като че ли е така традиционно през последните години на нашите пресконференции, свързани с правата на човека, не само когато представяме годишните си доклади, но и на другите пресконференции. Но за това, което днес имаме да кажем като негативи, всички ние знаем, че има сериозни политически и социални причини. Те се коренят в, ще го кажем направо, присъствието в държавното управление на отявлено крайно националистически, расистски, ксенофобски партии, които, за съжаление, дадоха отпечатък върху състоянието на правата на човека през изтеклата година. 2018 година беше годината на отхвърлянето на Конвенцията на Съвета на Европа за насилието срещу жени и домашното насилие, и тя като че ли ще се запомне най-ярко с това събитие. То е едно позорно петно за България, за нас като държава, за нас като общество и особено за българската правораздавателна система, за Конституционния съд, който в едно крайно нелепо решение, едно решение основано на лъжите на булеварната преса, прие, че тази конституция противоречи на българската конституция, че тази конвенция противоречи на българската конституция и по този начин той преряза възможността за нейната ратификация за винаги. България е единствената държава, в която се прие такова решение, и единствената държава, в която такъв орган изобщо се занима с конституционността на този много важен документ на Съвета на Европа. Другите негативни новини включваха масираното подбуждане към омраза, дискриминация и насилие, особено срещу етническите малцинства, особено през втората половина на 2018 година, след като приключи българското председателство на Съвета на Европейския съюз. То през 2018 година не даде някакви сериозни практически резултати, извън, разбира се, горчевината и обидата, която българските етнически малцинства, особено ромите, преживяха, но то се изля веднага след 2018 година, още в началото на 2019 година, в етническото прочистване, което стана в село Войводиново, и в расисткия погром в Габрово от преди няколко седмици.
Другите новини в този порядък включват тайното подслушване, много подронването на дейността на органа, който се занимава с контрола върху тайното подслушване в България и въвеждането на изменения, на законодателни изменения, негативни в правилника за прилагане на Закона за Държавната агенция за национална сигурност. Много тревожни новини чухме по отношение на институциите за настаняване на психично болни, както тези свързани с активното им лечение, така и тези социални домове, така наречени, в които те се настаняват, за да живеят до живот. И в този план бих искал да отбележа едно неблагополучие, което вече тече няколко години по отношение на възможностите за публичен мониторинг на тези институции, особено на тези, които са свързани с активно лечение на психично болни, психиатричните болници. Министерството на здравеопазването системно отказва и на нашата организация, и на каквато и да е друга организация, неправителствена, правозащитна, а и всякаква друга, да ги посещава, да осъществява правозащитен мониторинг в тях. Това е една сфера, която е много по-затворена от полицията, от затворите. Нашата организация има възможност да посещава по всяко време всякакви места за лишаване от свобода, но ние нямаме възможност да посещаваме институциите, в които са настанени психично болни хора, тъй като критикувахме през 2014-2015 година тогавашния министър на здравеопазването господин Москов и от тогава насам той прекрати споразумението или по-скоро отказа да подпише ново споразумение, каквото имахме до тогава и ние не сме ги посещавали. Миналата година излезе един много сериозен доклад на една международна организация и ние видяхме някои тревожни констатации в тях, както и доклада на Европейския комитет за предотвратяване на изтезанията. Бих искал също така да спомена и някои положителни неща, които станаха през годината. Те бяха свързани с подобряване на положението в затворите. Те бяха резултат от законодателните промени и от реформата, която започна през 2017 година, още началото на тая година, на изтеклата година също. Тя беше свързана с подобряване на законодателната рамка за превенция срещу изтезание, нечовешко и унизително отнасяне, макар че има сериозни проблеми с това как тя функционира. И също така с инвестиции, които се направиха в затворите. Построи се един нов затвор, направиха се ремонти в няколко стари и това доведе до известно подобрение на положението. И съответно също така и броя на лишените от свобода се намали в сравнение с изтекли години и това като комбиниран ефект доведе до едно малко по-добро материално положение на затворниците в местата за лишаване от свобода. Но това не засегна, за съжаление, следствените арести. Те останаха места за нечовешко и унизително отнасяне през цялата година и там, особено в някои от тях, не се наблюдаваха никакви подобрения, напротив, имаше влошаване. С това аз бих искал да приключа този общ обзор и да дам възможност на моите колеги да кажат по-конкретно за някои от темите, които ние днес бихме искали да ви представим. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Отбеляза се регрес от миналата 2018 година по отношение на правата на жените в България. Той може да бъде възприят по няколко различни начини, в няколко различни направления. Най-напред Националният статистически институт през
година обяви публични данни за заетостта, заплащането и доходите на населението в България, от които доста очевидно става положението на жените като едно по-неблагоприятно положение в сравнение с това на мъжете. На първо място, жените очевидно имат по-ниски пенсии, имат по-ниски доходи и отделят много повече време за неплатен домашен труд и грижа. Това става пределно ясно от тези данни. Най-ниските пенсии до 200 лева, например, се получават от 42% от жените и, за сравнение, само 17% от мъжете. С максимална пенсия са 5 пъти повече мъже, отколкото жени. Това са данни на Националния статистически институт. Данните за платените обезщетения за някои видове причини за неработоспособност през първото 9-месечие на годината, на 2018 година, също показват, че, например, за отглеждане на малко дете до 2 годишна възраст, лицата, които са получили обезщетения за този вид неработоспособност, 99,3% са жени и едва 0,7% са мъже. Тоест, диспропорционално дори е много мека дума според мен, но диспропорционално жените са тези, които остават у дома да се грижат за деца след раждането до 2 годишна възраст. В сравнение с мъжете, ако пак казвам, въобще може да се говори за диспропорция при положение, че едната група е представена с 0,7%. За гледане на болен член от семейството, отново жените са тези, които преимуществено остават у дома. 95% са бенефициентите, които... Всъщност бенефициенти също не е много коректна дума, които са получили обезщетения за неработоспособност, за грижа за болен близък у дома. Само 5% от хората, получили такива обезщетения, са мъже. Което означава, че мъжете продължават да се реализират на трудовия пазар, не прекъсват кариерата си за сметка на жените. Жените са тези, които понасят тази тежест диспропорционално. Във възрастовата група от 20 до 49 годишна възраст, жените фактически са тези, които 2 пъти повече от мъжете отделят време за грижи за дома при равен работен ден. В периода от 2010 до 2017 година има 450% ръст на детските бракове в България. Това в голяма своя степен, в голяма своя част се дължи на това, че България продължава от години вече наред да не изпълнява препоръките на Комитета за правата на детето, да се премахне законовата възможност за сключване на брак с непълнолетно лице. Такава възможност има по българското законодателство. Комитета по правата на детето многократно е препоръчвало тя да се премахне и въпреки това тя продължава да е факт. Не само, че не намаляват тези бракове, повтарям, 450% е ръста в детските бракове за периода 2010-2017. Данни получихме в това направление по отношение на равноправието на жените и мъжете и от Европейската комисия. През годината беше обявено проучване на Европейската комисия, обхванало периода 2015-2016 година, съгласно което 92% от жертвите на трафик на хора на нас са жени, не мъже. Регрес, най-малко застой, но фактически регрес може да бъде отчетен и в сферата на репродуктивните права на жените. На първо място, нещо, което никога не е било предмет на дискусия в българското общество, правото на аборт, изведнъж стана предмет на дискусия. Изведнъж се повдигна от нищото, без реална обществена необходимост за това. Тази дискусия се засили в началото на 2019 година, но тя започна фактически през 2018 година. Това се случва на фона на нарушено право на достъп до здравна помощ и системно неспазване на правата на бременните и раждащите жени, които влияят върху
съхраняването на здравето, както на родилките, така и на децата. По данни на Националната здравноосигурителна каса през 2018 година, в България са родили 9000 здравно неосигурени жени. 9000 здравно неосигурени жени са родили през 2018 година. Като за същата година от тези 9000, 3000 неосигурени бременни жени са ползвали правото си на еднократен преглед при лекар. Всъщност, много малко хора знаят, че неосигурените жени имат право на един безплатен преглед в рамките на своята бременност, като от тези 3000 неосигурени жени, които са ползвали това свое право, две са получили, т.е. за две от тях са извършени медико-диагностичните дейности, т.е. изследвания, на които имат право по закон. Две жени за цялата 2018 година. Господин Кънев спомена една от най-основните теми, свързани с правата на жените в България през миналата 2018 година. И това беше провалът на ратификацията на Истанбулската конвенция от страна на българската държава, която от години е подписана, но трябваше да бъде ратифицирана. В Министерството на правосъдието през 2016 година беше сформирана работна група, която трябваше да изготви законопроекти за привеждане на българското законодателство в съответствие с правото на конвенцията. Българският Хелзинкски комитет беше част от работната група, както и много други неправителствени организации, представители на академията, представители на български институции. Два законопроекта бяха изготвени. Законопроект за изменение и допълнение на наказателния кодекс и такъв за Закон за защита от домашно насилие. Тези законопроекти не видяха бял свят в този вид, в който бяха изготвени от работната група. Когато те бяха готови през 2017 година и когато започна дебата за ратификацията на Истанбулската конвенция в българското общество през 2018 година, те не бяха огласени публично. Вярвам, че ако това се беше случило, щеше да се види, че в тях не присъстват никакви притеснителни текстове, никакви текстове, които образно казвам биха накърнили българското общество по някакъв начин. Напротив, българското правителство, макар и формално да твърдеше, че защитава ратификацията на Истанбулската конвенция, направи това по възможно най-лошия начин. От друга страна, множество заинтересовани страни се появиха, които се появиха против ратификацията на Истанбулската конвенция. Като важно е да се отбележи, че през април една международна неправителствена организация, Европейския парламентарен форум за населението и развитието, това е неправителствена организация на парламентаристи от различни държави, членки на Съвета на Европа. Това са народни представители от национални парламенти, които са учредили тази международна организация, Европейски парламентарен форум за населението и развитието. През април тази организация оповести в свой доклад анализ на документи, изтекли в френска телевизия, които разкриват съществуването на тайна международна мрежа на консервативни организации, много от тях религиозни, които през 2016 година за първи път са се събрали в Лондон, за да се организират в различни инициативи, свързани с сексуалните и репродуктивните права на жените и на ЛГБТИ хората. Лесбийките, гей мъжете, бисексуалните, трансджендър и интерсекс хората. Тези документи, които са разкрити от френската телевизия и които са анализирани в този доклад на Европейския парламентарен форум, става ясно, че в тази организация тя е неформална и тайна до толкова, доколкото не е оповестена публично като формално учредена организация. Членуват както представители на свързани с католическата църква организации, така и
индивиди свързани или самите те, бидейки определени като руски олигарси с консервативни възгледи и американски консервативни организации, най-различни по своя профил, включително такива, които са евангелистки църкви. В доклада от тези документи става ясно, че те си поставят няколко според тях постижими цели за промяна в европейските общества, като например премахването на възможността за асистирана репродукция, премахването на възможността за аборт, както казах от миналата година в България, след като никога това не е било предмет на дебат, абортът изведнъж стана предмет на дебат в България. Други цели са криминализирането на хомосексуалността като по-далечна цел. И сред активностите на тази група е включена и опозиция на ратификацията на Истанбулската конвенция в различни държави членки на Съвета на Европа, като там има в списъка присъства кампания в България, която е оценена като успешна. Впоследствие, знаете, през юли Конституционният съд се произнесе с решение, с което намери, че Истанбулската конвенция не е съвместима с българската конституция, като централни мотиви за това бяха полови стереотипи, които Конституционният съд представя като основания, като част от българската конституционна идентичност, които са основания да се намери, че конвенцията не може да бъде ратифицирана. Полови стереотипи, които са всъщност причини за неравенството на мъжете и жените в България. Например, Конституционният съд казва, че Конституцията разбира като естествена и природно предопределена роля на жената, тя да бъде майка и следователно това е и социалната ѝ роля в българското общество. Това в светлината на данните от Националния статистически институт, които преди малко цитирах, дава да се разбере кое е мисленето, което води до това положение на жените в България, което става ясно от данните на Националния статистически институт. И последно, след като се произнесе Конституционния съд, българското правителство това, което направи, е да предложи едни промени в наказателния кодекс, които трябваше да се борят с домашното насилие в България и фактически да заместят липсата на ратификацията на Истанбулската конвенция. За тази цел българското правителство представи една усъкътена версия на законопроекта, изготвен от работните групи, за които споменах, за промени в наказателния кодекс, от която версия бяха премахнати много важни текстове. На първо място промените касаят единствено домашното насилие, докато Истанбулската конвенция се занимава с домашното насилие и основаното на пола насилие. Българското правителство въобще не се занимава с втория въпрос. Бяха въведени квалифицирани състави за убийство и телесна повреда в условията на домашно насилие, но не и за деянията, които са основани на пола на жертвата. И беше криминализирано също така психологическото насилие, но само когато е системно. Тоест, най-малко 3 случая трябва да има, за да може да се приеме, че е налице психическо насилие по смисъла на промените сега последните в наказателния кодекс. Всичко това с последно изречение очертава една доста неблагоприятна картина. Както споменах, тенденциите за борба за отмяна на постигнатото по отношение на правата на жените продължават и през 2019 година, продължава дебата за аборта, продължава говоренето за така наречената джендър идеология, нещо, което не съществува, но беше превърнато в съществуващо чрез говорене от опонентите на ратификацията на Истанбулската конвенция. И очакванията ни са, че тези тенденции ще се влошават, защото те намират подкрепа в лицето на управляващите. Това от мен. Благодаря. Адвоката Дела Качулнова. Благодаря. Добър ден от мен. През 2018 година проблема с контрола върху тайното следене и подслушване, събиране на лична информация от държавни институции и органи се влоши. Националното бюро за контрол върху специалните разузнавателни средства претърпя сериозен институционален удар и стигна до невъзможност да работи. Това стана след като бившият председател на бюрото вече обяви доклада за дейността му за 2017 година, в който изрично подчерта,
че ДАНС, Държавна агенция национална сигурност, отказва да предоставя информация, дължима по закон, като са били осуетени 3 проверки и това се превърнало в официална позиция на агенцията. В доклада се цитира специално писмо от ДАНС до бюрото, в което се отказва достъп на представители на бюрото до материали на агенцията. По-късно през годината беше отнет специалният допуск до класифицирана информация на заместник-председателя на бюрото и така бюрото беше поставено в невъзможност да упражнява правомощията си. След близо 2-годишен натиск, продължил от страна както на прокуратура, така и на ДАНС, бюрото на практика остана само фасадна институция, която не е в състояние да упражни правомощията си и следователно не може да защити интересите и правата на гражданите. През декември 2018 година персоналният състав на бюрото беше изменен частично, като за председател беше избран приближение до властта Пламен Иванов, който не се очаква да създава проблеми пред институциите и органите, като това беше сторено в абсолютно съгласие от всички политически сили. В друго негативно развитие през 2018 година бяха предложени за обществено обсъждане промени в правилника за прилагане на закона за Държавна агенция национална сигурност, които по същество бяха насочени към работата на агентите на прикритие, като се предвиждаше те да могат да бъдат внедрявани навсякъде във всички държавни органи и институции, юридически лица, включително с нестопанска цел, граждански дружества и като лица, упражняващи свободни професии. След изразено негативно становище от страна на Висшия адвокатски съвет, в правилника беше изрично прието, че тези лица могат да бъдат всички други, освен адвокати. Въпреки това, потенциално остава проблематично тази уредба на агентите на прикритие, тъй като засягането на правата на гражданите остава възможно и безконтролно. Липсва какъвто и да било предварителен, но и последващ контрол върху последствията от работата на тези агенти. Дейността на агентите на прикритие се доближава по същество до употребата на специални разузнавателни средства и поради това трябва да бъде обект на сходен контрол, както и тези средства. И считаме, че трябва да бъде проведен разумен баланс между целта за опазване на националната сигурност и защитата на законните права и интереси на гражданите. Благодаря ви. Краси, искаш да допълниш нещо, защото виждам, че... Добре. Госпожа Антоанета Ненкова сега. 2 акцента поставяме в главата права на хора с увреждания в нашия доклад. Неслучващата се деинституционализация на пълнолетните лица е единия. И втория е психиатрия в безнадежност. Велина Тодорова и Диана Ковачева също много често са привличали общественото внимание. Те сега тук, затова пред очите ми, след това ги соча, са привличали вниманието към тези 2 проблема. Като изследовател на БХК съм посещавала всички домове за деца с увреждания, каквито, слава Богу, 2016 вече няма. Била съм в повечето психиатри, била съм и в повечето домове за възрастни с психична болест. Понякога съм се чувствала като мис Марпъл, защото винаги трябва, когато попаднеш в, примерно, в социален дом за възрастни с умствена изостаналост или в психиатрия, попадаш в ситуация на издирване, на следи, на доказателства за изтезания, за изолация, за свръхмедикализация. Все неща, които бяха регистрирани през тази година от Европейската психиатрична асоциация. Факт е, че в България деинституционализацията на грижата за деца и възрастни с увреждания е необратим процес. Но също така е факт, че колкото по-висока е степента на увреждане, толкова и по-институционална е средата, в която трябва да живееш. Европейската психиатрична асоциация нарече през тази година средата на държавните психиатрични болници, центровете за психично здраве в България и още ред институции за активно лечение на хора с психична болест,
травматична, безнадежна среда. Сравни ги, както каза сутринта по Българското национално радио Красимир Кънев, с ситуация по-лоша от ситуацията, от условията в българските затвори. А когато през тази година в парламента националният консултант по психиатрия представяше този доклад на Европейската психиатрична асоциация, той нарече условията в българските психиатри сравни ги с концентрационни лагери. Наистина, като изследовател на процесите на завръщане в общността на хората с увреждания, наистина бих казала, че историята на деинституционализацията в България е история на справяне с кризи. И персонал, и потребители, които живеят в институции, са обречени на това да се справят, да преминават през дълбоки травми, което слага такъв един белег негативен на целия този положителен процес. Понеже съм журналист и знае, че медиите предпочитат факти, ако отворите на страница и цифри, на страница 101 в доклада ни, той е качен, както каза Надежда, на сайта на БХК, там има един раздел характерни случаи. Само 3 от тях, и то на отделни изречения. През 2018 година Хелзинския комитет посети дома за възрастни с умствена изостаналост в Качулка. Посети дома за възрастни с психични разстройства в Радовец. Единият дом е в Сакар планина, другия е в Сливенския Балкан. Някои от регистрираните констатации. Насилието е рутина. Директорът разказа за случаи на жена с пречупен гръбнак, оплаквания от физически и сексуални насилия. Заварихме и 20 от потребителите в една така наречена, нещо, което е ежедневие в този социален дом, в една така наречена занималния, където те прекарваха времето си в нищо неправене. Един от тях беше, например, в усмирителна риза. Радовец. В Радовец са настанени 75 мъже с психични разстройства, като чакащите за настаняване са 240. Това е бивша казарма, както казах, на няколко километра от българо-турската граница. Там са настанени мъже с психична болест. Най-тежките от тях, констатации, които са установени от Комитета на Съвета на Европа за предотвратяване на наказанията, използваха пода за туалетна все още. Бяха констатирани също така насилие както между потребители и персонал, така и между самите потребители, като за най-агресивния случай ни разказаха, цитирам, хвърля камъни, кърти плочки, чупи с глава улците, удря с юмруци, веднъж е ухапал служител. Каква е перспективата? Съществува, както ни каза директора на този дом, идея, проект, този дом да бъде деинституционализиран. Къде? Ще бъдат построени малки групови домове в близки селца. Пак наоколо, в този регион. Няма никакво завръщане към големите центрове. Този агресивният, за който стана дума, човека с агресивно поведение, по време на нашето посещение ни казаха, че е в психиатричната болница в Ратне. Казахме си, там ще го оправят човека, ще му окажат помощ, само че Комитета на Съвета на Европа за предотвратяване на изтезанията установява следното. Пациенти са бити за същата тази психиатрична болница, където нуждаещите се влизат за лечение. Пациенти са удряни, ритани и блъскани от санитарите, подадени са оплаквания, че санитарите заплашват пациентите с пръчки. Между другото, един любопитен детайл, който вчера ми го разказа един от членовете на Българската психиатрична асоциация, когато от Комитета на Съвета на Европа за предотвратяване на изтезанията питат персонал, какви са тия пръчки тук въгъла, те казват, те са случайно тук, не ги използваме. Обаче, делегацията установява, че тези пръчки доли са надписани. На едната пише хлоразин, на другата пише вълчоуста. Вълчоуста това е един комплекс от лечение с 3 вида медикаменти, на жаргон на психиатрите, така го наричат вълчоуста. На третата пръчка стоял надписа менеджер. Черен хумор. Но така или иначе, пак да кажа, 2018 направи някои стъпки напред, като прие, например, Закона за социалните услуги, нали така, Велина, в който за първи път в българската държава разписа черно на бяло, че деинституционализацията е необратим процес.
и че до 2021 ще бъдат закрити всички институции за деца, до 2035 всички институции за възрастни с увреждания. Нашата задача от тук нататък е наистина до 2300 всеки ден да си задаваме въпроса, случва ли се най-случващата се деинституционализация в България. Това означава дали хората, които имат някакъв дефицит, имат гаранции за независим живот. Мобилни услуги, лична подкрепа, помощ, личен асистент. Това е. Благодаря на Антоанета Ненкова. Опитахме се да ви представим тези акценти, които по наша преценка засягат може би най-много български граждани, но в доклада можете да намерите данни за независимостта на съдебната власт, свободата на медиите, правата на децата в институции, освен на възрастните, за които Тони говори, правата на хората с ЛГБТ и ориентация, свободата на съвестта и религията, свободата на сдружаване, принудителни евикции, условия в местата за лишаване от свобода, правата на бежанците и търсещите закрила и така нататък. Това не изчерпва всичко. Заключителни думи от председателя на Българския Хелзински комитет, господин Кънев. Аз бих искал да добавя в заключение съвсем накратко само нещо, на което ние всички станахме свидетели през 2018 година и което беше стигматизирането на правозащитните и на другите неправителствени организации като соросоидни, подронващи националния суверенитет и идентичност и прокарващи чужди, враждебни на българския национален интереси. И това стана през цялата година. С такава пропаганда на системна основа бяха ангажирани медии, които демонстрираха особена близост до правителството. Така, например, 2 дни след връчването от нашата организация, Български Хелзински комитет, на годишната награда права на човека на протестиращите родители на деца с увреждания, проправителствения пропаганден сайт ПИК обяви БХК за фашистска организация, която е истински позор за обществото и демокрацията ни. Бих искал да ви припомня също така в края на януари, в разгара на дебата по повод на Истанбулската конвенция, как телевизия Алфа, собственост и основно пропагандно средство на партия Атака, която е част от управляващата коалиция, започна системен тормоз над неправителствените организации, осъществяващи проекти, свързани с равенството между половете и защитата на насилието спрямо жени. Репортери на медията се опитваха да влязат в техните офиси без съгласието на обитателите им и публично ги обругаваха. И това продължи също така и с останалите правозащитни организации през цялата година. Благодаря. Колеги, ако имате интерес, допълнителни въпроси, сега е момента. Заповядайте. Не виждам. В такъв случай има кетеринг отвън, имаме още време, така че бихме могли да продължим разговора в по-неформална обстановка. Може ли само Надежда, извинявай, Ирина Тодорова вчера изпрати един имейл. Би ли споделила с нас тази тревога? Извинявай. Защото ние имаме становище също по темата. Също разговорът тръгна не от мен, а от колега, който съобщи, че ВМРО. Нали това говорим? Абсолютно, за това говорим, да. Изложено на web страницата си официално становище против проекта за стратегия за детето. Това становище на ВМРО е пълно с, според мен, противоконституционни заявки, противозаконни също така твърдения и също така противни на много европейски директиви на Европейския съюз и на международни ангажименти, които в България всеки ред може да бъде анализиран в този контекст. Лошото е, че ВМРО партия е представена в парламента, Министерския съвет и всъщност този обмен на имейли беше с въпросите какво да се направи. Всъщност, според мен, ВМРО, за да стигна до тук, резултатът е едно изнервене от продължилото дълго време, няколко месеца
активната и не толкова активна съпротива на държавата срещу тази акция, срещу стратегията за детето. Включително тя се разрасна, тя ескалира сега в съпротивата е срещу други документи на национална програма, програма срещу насилието за деца и други проекти за национални и стратегически документи. Всичко това се вписва в обяснението, което Радослав преди малко даде, което всички знаем всъщност какво се случва. Това е развитието. Между другото, в становището на ВМРО на позоваване на Истанбулската конвенция, на решението на Конституционния съд, изобщо тази дела, която това решение се твори. Виждаме как се мултиплицира в много политики, в много области. И въпросът е какво правим правозащитниците. Между другото, исках да кажа, че ООН на ниво генерален секретар и Общо събрание, Генералната асамблея, също от миналата година се опитват да приканват държавите с различни документи да защитят правозащитниците. Изобщо има една такава линия в новите политики на ООН за защитаване на защита на Human Rights Defenders и ние трябва да поискаме българското правителство да се съобрази и с тези покани на структури на ООН, органи на ООН, като всъщност заявим какво правим. Членки ли сме, ако не сме членки, да се изтегляме. Това е честно и прощение. Това беше последното развитие. И ние имаме становище, Българския Хелсински комитет има становище, периода до 2030 е ключов за завършване на деинституционализацията и за намаляване значително на броя на децата, които са разделени в семействата. В момента в България има 10 793 деца, които живеят отделно от семействата си. И националната стратегия за детето, предложена от българската държава, която беше публикувана за публично обсъждане, цели именно това. Завършване на деинституционализацията и завръщане децата в семейството, а не раздялата им, както се тиражира в публичното пространство. Тоест, предстои ни една тежка битка. Да, това е годината, която тече в момента. Добре, можем ли да кажем благодаря за официалната част? Неофициалната можем да я продължим още малко. Благодарим и на госпожа Манолова и на Диана Ковачева. Днес вие също имате един прекрасен повод да ни поканите след това на среща при вас.